Hydro-Pro е българска компания, произвеждаща и дистрибутираща каломаслоуловители, шахти, резервоари, пречиствателни станции и канализационни тръби от Фи-200 до Фи-2400 мм от спирално навити тръби, свързани с електрозаваряема муфа. Процесът е екстрадиране на кръгъл профил, калибриране по определен размер, охлаждане, навиване на барабан спирално, заварка чрез екструдиране. Също така се произвеждат линейни отводнители 2 в 1, колектор и решетка в 1 за тежки и натоварени зони, летища, пристанища. Разполагаме с производствена база в град София и екип от инженери, които дават къстъм-мейд решения. Основната добавена стойност на компанията е създаването на иновативна електрозавараема муфа за абсолютно всички диаметри. Тя дава възможност за 100% водоплътност, сигурност и здравина на връзките на цялата колекторна система. Ние сме единственият производител на канализационни тръби с електрозаваряеми муфи, които могат да се заваряват навсякъде по дължината им, в зависимост от нуждите на проекта. Това дава възможност да се правят дълги канализационни клонове без фира и същевременно да се използва иновацията на електрозаваряемата муфа. Hydro-Pro постоянно запознава проектантите, строителите и възложителите с новите си технологични решения. Hydro-Pro е активен участник на абсолютно всички строителни специализирани изложения в Европа, като IFAT Мюнхен, Aquatec Амстердам, Нордбърг, Стокхолм, Гьотеборг и локални такива на територията на България, организирани от BAU Academy.